Има книги. Ето виж, книга за здравето на учителя Дънов. Ти вакциниран ли си? Не. Пази се да се вакцинираш. Ето към мога да разбереш от тая книга до какво водят вакцините. Така, книгите са безплатни, подаряват се. Ето видиш ли, гледай какво пише тук. Само след 100 години всички ще разберат, че най-голямото престъпление срещу човечеството са били вакцинациите. Ай, колко просто. Ай, тук пише, отвори на втора страница, на втора. Най-голямата лъжа изричана някога е, че ваксините са безопасни и ефективни. Значи те са опасни и ниско ефективни или обратно ефективни. И тук може да си подарявам тия тази. Тук има книги, които са свързани с здравето. Сега, аз ще кажа нещо. Аз помня, съм лекар. Никога няма да се вакцинирам въпреки това. Да? А какъв лекар? Аз съм стоматолог. А? Стоматолог съм аз. А, за бър? Но, да, но никога бърка няма да се... влагалището на да. Бър. Никога няма да... Добре. Ето, понеже си лекар, ето виж, а това е книга Към здравето, което означава, че ние пътуваме. Ето тук има една глава. Чакай да ти покажа. Виж ли, болести и причини за болести. Да. Здраве. Не, кажи, като е лекар, какво е здраве? Липса на болка и... Не, не може липсата на нещо да бъде определена. Кажи, здраве, какво е? Нали си лекар? Липса на болка и не, не, не. Нормалното функциониране. Липсата на болка не може да бъде определение за нещо. Липсата на нещо не може да бъде определение за нещо. Здраве какво е? Лекар. Що не знае? Какво нали е си... здраве? Ще ти кажа. Здравето е капитал, който е свързан... Думата здраве пройде от думата Ра, което означава Господ Слънце. Оттам пройде думата здраве, правя, крава, навсякъде къде радост, право. Колкото последователи на Дънов... Не съм последовател, аз съм далече, да. Ядете ли месо? Не, не, не. И откакто не ям месо вече 30-40 години, не ми се развалят зъби. И си спа с зъби. И си спа с зъби. Да, и не съм и изпадали за разлика на някой така. Тук, ето има медицински окултни правила. Някои от нещата се припокриват и когато видиш някой, който да страда от зъби, да знаеш, че той често има киселини и тези киселини му се качват горе и му... Това е много нещата. Развалят общото, но тук аз имаме и други записвания, не е само... Думата зъби, знаеш какъв е продължен? От зъб. Забивам. Зъби, гъби. Значи забиваш нещо и го забиваш и го набиваш в себе си и после чудиш защо страдаш. Зъбите са инструмент, с който ние изяждаме околното. По принцип да. Следователно, те са инструмент, с който се убиваме. Ето, зъби уби. Е, това човек не може да го... Човек ли си? Да. Исус казва, аз съм сина на човека и всеки, който твори човек, явно има отношение сексуални с майка ми, защото ми е баща. Човек ли си? Човек си. Значи думата човек преди всичката век. Ти на 100 години не ли си? Не съм. Значи не си човек. Добре, гледай колко са прости нещата. Гледай са. Учил ли си математика? Ако А е равно на Б, така. А Б е равно на С, така. Тогава А е равно на С. Така. Ако аз съм човека, така. И ти си човека, между нас стои човека, ние трябва да бъдем еднакви. Така ние е. Не сме еднакви. Извода е. Или аз не съм човека, или ти не си човека, или двамата заедно не съм човека. Това е много, много така философски поглед. Защо философски? Аз не съм философ, аз съм антифилософ. Подарявам ти ги. Да, това са различни, да. Различни книги съм. Между другото, тук да, има и за зъби. Да. Ето тук, това е книгата за преподобна Стойна. Тя вече е на привършек. Тя казва как едно време са се лекували от зъбите. Така. Добре. Кажи. Смели си купа гуми. Гумите е там в магазина. Не ме познаваш? Да. Познавам те, обаче в момента съм малко ангажен. Виж, държа някакви пари в ръката и вниманието ми е в магазина. Да, влез, ай сега ще дойде. Да. Така. Виждате.
един зъболекар. Зъболекар. Лекува зъбите на хората, инструментите, с които ние изяждаме околното. Зъбар. И така, да ви покажа. 150 лева попълнение днес към касичката и най-вероятно тук до един месец ще излезе книгата за Слънцето и за Луната с извадки, селектирани от Ловеч, от Калин Кирилов, и ще израдваме всички потребители на това слово с тази нова книга, която ще види бял свят, и ние ще я видиме и ще се израдваме, драги мили мои съселени. Присъствахте на един разговор с един зъбар, който не знае, лекар, който не знае какво е здраве. Трябва да му обяснявам какво е здраве. И вие ходите, първо, ние трябва да знаем какво е здраве. И да знаем, че здравето идва отгоре и се казва: Господи, който си ни подарил живот и здраве, да ти се радваме. И ние трябва да се радваме за това, че са ни подарили живот и здраве. И да знаем, че живота и здравето не са наши. Те са ни подарък, за който трябва да се грижиме, да го пазиме, да го чистиме от глупави навици и глупави постъпки. Ден, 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 благословен. Благодарим на Дупница за това, че сме получили, за това, че сме получили тези 150 лева. Благодаря и на всички други, които дават или не дават, няма значение. Важното е да се чете, а още повечето да се разбира и след това да се прилага разбраното, защото иначе не става.